А сега искам да поканя на сцената и самият сенсей Стефан Златев. Възможно ли е това да се случи? Да, ето. Аплодисменти, страхотна демонстрация. Страхотни ученици. Ще ви помоля да кажа няколко думи за
вашия учител, сенсей Георги Иванов. Аз да, по същия начин, както сенсей Христо Михайлов, така приятно съм изненадан за поканата да поговорим и да кажем нещо за нашите предци, за нашите сенсеи. В конкретния случай, по повод самата демонстрация на приятелството за сенсей Георги Иванов, нашия учител, моят учител, учителят на сенсей Георги Иванов, учителят на Георги Зарков сенсей, въобще на много други хора, които са тук в залата, които така съм приятно изненадан да ги видя. Аз така не можах добре да се науча да говоря пред публика, за разлика от други мои колеги, по-млади, което съм много щастлив всъщност. Това показва и тенденцията за бъдещето за младите хора. Бих могъл по същия начин да говоря много за сенсей Георги Иванов. Разбира се, много по-малко за сенсей Иванов Драганов. Може би за него трябва да говорят така неговите ученици. Това, което си спомням за него, че беше дясна ръка на сенсей Георги Зарков. За сенсей Иванов Драганов би могла да кажа повече жена ми, която беше ученичка при сенсей Георги Зарков, както и нейният брат и в случая Шуя Яви. Но той вече отдавна не тренира, но има други хора, които много, много повече могат да кажат за него. За сенсей Георги Иванов, може би това, което каза сенсей Христо Михайлов, това, което ще каже сенсей Георги Зарков, тук видях и други хора, Кънчо Кънев, Албена Исаркова също може да каже много. Бисър Богомил го видях тук, Юрий Дудински, и със сигурност още други хора, които със сигурност пропускам някъде. Истината беше, че много, много, много отдавна това се случи, въпреки че спускам от дистанцията на времето не чак толкова отдавна. Това беше преди, аз специално преди 29 години. Всъщност на 15 декември 87 година за първи път стъпи до залата по екидо, чрез два мои съученици в училището, все по които имаше настроение Владимир Комаров, Владимир Техника. И ме заведеха в залата. Много време търсих екидо преди това. Един филм в филмотечно кино Дружба, който се казваше екидо. Предполагам, че много от нашето поколение са се запалили по екидо точно от този филм. И така видях едни малко странни хора в залата, така много искрени, много динамични, много засмяни, хвърлящи разни хора наляво и надясно. И аз тогава бях 15 годишни. Я много се запалих. И така, от тук до сега, имам известно прекъсване, разбира се. За сенсей Георги Иванов, каквото и да кажа, ще бъде малко, изключително колоритна личност. Единственото, което мога да кажа към моите признания и благодарности за това, което се гради, за това, че основа Българска екидо федерация, за това, че предава много от опита си, много от идеите си на своите ученици, това, което каза сенсей Христо Михайлов, че се пръснахме така след тази кончина. Може би пък това да е в крайна сметка естествения път в живота, развитието на нещата, да се потрудиме сами. Точно така, да натрупаме опита сами, да предадеме знания, след което да видим всъщност, че истината е в съединението, в обединението. И аз вярвам, точно за това бих искал да кажа и за настоящето и за бъдещето, че един ден, чрез този опит и това, което сме направили, съградили и натрупали ние, един ден ще бъдем отново всички заедно, така както сме на този прекрасен ден. Всъщност това е осмата екидо демонстрация на приятелството. Може би чрез числото 8 да направим така една препратка към безкрайността. Както и това, което виждаме сенсеите, по-младите сенсеи, след което и децата, всъщност това е, което предаваме, това, което ще се върти, ще се предава, да предаваме знанието на по-малите, на своите, да израстват, да го предават на следващите. И така смятам, че това са нещата, които са важни в живота. Да предаваме знанието на по-малите, те да трупат опит, да го предават на другите след тях. И да продължаваме да бъдем заедно. Надявам се, че на 88-та екидо демонстрация на приятелството отново ще се виждаме да си говорим заедно. Казваме някои неща за екипа. Благодаря ви, благодаря на всички, че подкрепяте, че уважавате това събитие. Благодаря на всички, че подкрепяте екипа. Благодаря ви за това, че подкрепяте всички инициативи, които са свързани с вашите деца, с вашите внуци, с вашите приятели, свързани с екипа. Разбира се, не само. Но това е нещо, което всъщност ни държи, това е нещо, което ни скрепява, това е нещо, което
допълнително ни кара да се виждаме и да работим заедно. Така че надявам се, че това ще продължи много добре.